РЖТ Алигатор е сорго от портфолиото на ракт, отличаващ се с бяло зърно с леко кремав оттенък. Той принадлежи към групата на средноранните хибриди и е малко по-късен от РЖТ Айсберг, който също е бял сорт. Растенията са умерено високи, достигат около 120 см с добър вегетационен растеж и силен начален старт. Хибридът се откроява със стабилен и висок потенциал, с резултати между 700 и 900 кг зърно от декар, като добивът, разбира се, зависи от точвените и климатичните условия на конкретното поле. РЖТ Алигатор се характеризира с добър начален растеж. Растенията поникват бързо и се развиват равномерно. Подходящ е за широк спектър от почвени типове, от по-леки и сухи до по-плодородни. Именно на по-добрите почви сортът демонстрира пълния си генетичен потенциал. Метлицата е полукомпактна, не е напълно сбита, цилиндрична или конусовидна, а леко разпусната, което спомага за по-доброто проветряване и изсъхване на зърното. Ако търсите бял сорт сорго с добър добивен потенциал и адаптивност към различни почвени условия, РЖТ Алигатор е избор, който с увереност препоръчваме.